Drink водка, play дотка. Изи дота. Ще интересния това. Добре, вече сме в игра, почнахме. Мога го махнеш шеф, че се вижда. Близко е, по-моему право. Да, бе, близко е. Виждаме Вайче взел свипинг. Да, това е единственото нестандартно нещо. А, не! Виж на Морганата са порсики, айте. Това е много странно. Наистина е много странно. Това е силно, аз смисъл миналата игра, но демонстрираха как се правят стакване. Верно е живото. Верно е. Показаха му как Морганата фарми голд с... Виждаме, тук събират се в Трайбуша. Червения отбор и пак има някаква пауза. Я видим. Бък пише Данго. Те е бота тролите. Ремейк. На бота им се бъдна. Какво им се бъдна? Вау. Така, виждаме, че са събрали. Джейс, предполагам, ще ги забележи. Ще ги забележи, ако тръгнат към него. Да не вземе да умре само. Ме, ако е аут оттап, ще умре. Ако си гледа Фейсбук, ако си пише с някакви девойки. Това е на майстор номер. Кое? Нали, като бях хедшот, той постоянно си гледаше Фейсбука и долу умираше. Ама не си е писал. О, тук не трябва, доста закъсня, ще трябва да флашна тук. Оу, този байт на глупци, нали? Вау, силен. Скилна си, ето даже няма нужда да флашвам май. Те ще продължат да го гонят. Оу, фана го байна. Трябваше да се флашна, first blood. Еми... Тук малко прекали. Прекали, да. Някой се извика за фръзба. Да, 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 чухме публиката отвънка. Има хайп, има хайп. Тук ще се... Ще го взема този символ. Евелина... А, Евелина, тук ще се пробва смайт батъл, ще има. И да видим... Тук водиш остана много назад, ако не успея да го взема този символ. И го видяха на всичко отгоре. Да видим дали ще успея да го смайтне. Това е кавата, все пак решитаме да смайтне. А, взе го! Вау! Браво, как? Значи трябва да се постриеш кавата си от цели смайтер. Ето е мога да ползва скрипта наш. А, виждаме, се свичват линиите. Шрипел е на ботлин. Телепортна се той. Лут, окей, едно от две. Справя се, да. А, Джейс 100 от Донас Блейд ще го размажат просто. Е... Макар, че той мога в фрейм от рейндж. Не толкова ефективно. Водито изключително назад, че е поне в началото. Той сега е задължен да отиде към синия бъв. Спокойно се видите за мен. Синята между другото се държи добре, защото Ориана. Бих казал, че при равен скил Орианата пада от Синдра в на линия, в лейнинг фейса. Да. Колкото до линиите... А, виждаме, тук води лор на синия бъв. А, няма лор тук. Инерфайр няма да може... Може да го вземе в момента, но го е може страх, да не знае къде е Вито. Според мен трябва да го почне. В смисъл, изключително назад, че остане, ако не го вземе този. Топ лейна започна хараса върху когато, като на бот лейн все още, а това чисти ги лейва доста по-бързо. На ботлината се опита да гампне Вай, изхъби всъщност флаша на Синдрата. Знаете, че тя няма флаш. В момента Вай може да направи флаш и кил и мисля, че това ще е кил. Доста назад си обаче. Трябва Синдрата да няма стъп. Синдрата трябва да няма пушбек. Ето засилва се, ще има ли флаш? Да, ето го флаш кюто, словната е, това ще... Фърсбот. Не, фърсбот, фърсбот го взема. А, да. Извинявам се, фърсбот да падна от ентраумент. Вай за кила. И Данго тук в момента ще загуби един лейв. То даже е пушнато към Орианата. Орианата мога да го фризне това. Да. Не, не го фризне. Не го фризне, между другото. Я да ми кулата надолу. Пасивни ще са топ и мид. Около, топ и бот, извинявам се. Около мид ще е драмата. Mm-hmm. Водито взе своите два голяма, сега се връща за Солстон, най-вероятно. Да. За Potion King.
Спиритстон, какъв Солстон ми към нещо. Ентраман вече няма никакъв състен. Този байнд близко беше тук силен. Значи Ентраман в това положение един байнд и умира. Гледа Сириум Моргана, но не можа да я чана. Не стъпих на съм. Не можа да чана на Морганата на позест. Виждаме, Води се запътва нагоре да му помогне, но и кавата е в горната част на дългата. Той се бие с главен в момента. Дали ще усети, че Евелина е тук да му помогне, но не мисля, че също смога да направя двамата нещо тук. Може би да я изчистят Ева. Много трудно. О, виждаме, че и кавата е тук. Това ще е 3 в 2. Видим, влиза тук агресивно, използва хила, Шадино, игнайтнат е Ентраман. Размениха в... О, това дабо е го хитна, тук ще умре Ентраман. Да, размениха флашове с Джинкса, но в крайна сметка не беше лъд. Това да, взеха хила, инерфар, а между време на ботлейна, шрипъл си чисти лейва. Сравнително успешно, добре се справя едно. Да. Няма проблем. Води с 10 да крипа, да. А Ентраман вече умрял и два пъти, като цял този свич се отразява добре. И до сега. На мидлейна стана 6000 един приятел. Ето защо е била Морганата с... Кой? И да, все пак, да, и все пак, дори и срещу Джейс може да си ги фарми стаковете. Едно дабл и ги събира и трите. Без мана е тук почти данго, ще трябва да се върне. Ако се върне ще загуби цяло. Иде си бъфа сворд силен. Тристана точно не се върсва да пазура, има 1400 гол от себе си и тя ще се даде бъфа сворд сега след този лейв. Не бързат всъщност да се връщат, по-скоро ще изчакат да бутнат кулата. След това ще пазаруват и ще завъртат лирите. Кавата до минутка някъде ще е 6000, предполагам пак ще се фокусира на този ботлейн. Мисля, че и мидлейн, той иска да кажа на мидлейн ще се фокусира. На мид, да. Мисля, че и на ботлейн имат потенциал на бранд с Лу и Вайлд. Проблема е, че Тристаната, ако дигне 6 преди да ганкнат, няма да могат да вземат. Даже могат да обърнат файта, смисъл дори с ултимата на лолото, Тристана и брат могат да иска да вземе синия в тук кавата. Ами имат таймер, имат таймер. Един приятел също запътва на там, Ентраман е затъгала. Не знае той, че кавата е там, сега го видяха чак. Тук ще му скочат доста кръв губи, Каварадос е добър байнинг върху Волдимор. Междувременно виждаме, че не е свършила битката. Един приятел сби се Орианата и Синдра. Няма да лутам, обаче тук е Ентраман, отново няма флаш. Мисля, че тук един приятел ще го пресрещне с ултимейт. Да, ето го ултимейт, изчака малко. Нямаше да го изчака малко. За... Тръгна в грешната посока, той не трябваше да тръгва, ми трябваше да тръгна. Трябваше да тръгна там. И това ще е Симбъл. Втори откраднат Симбъл. Разликата става 2000 гол, вече. Евелин, не има таймер да е на мисиня, което означава, че може да се пробва втори да го вземе. А кулата долу ще падне, ще падне. Горе ще кулата е на половин кръв. Могат и Дракон според мен да направят в момента. Мисля, че могат да ги контестнат в този момент. Ако тръгнат за Дракон, но явно се отказаха, червени ще си прави. Тук кулата горе, не мисля, че ще падне. Аз също ще падне. Много атак смит има Джинкс, много бързо да така. Ай, е пазрувал малко и много. Не си червеня Каварадос и... На ботлейн Брафа... Пробират се някак. Води с 10 крипа Силиума. Но Силиум има кил асист, което е равно на 45 крипа някак. Не, по-малко. Толкова? Един кил ти е 30 крипа. Не знам, аз знам, че е 30, но това много време го знам. Освен ако не е по-менено. 20 крипа, кажи го с асиста, 23 скрипа. Да, с асиста вече става 30. Кил асиста, 30 крипа. За си пикекс. Виждаме, че Тристаната е вече на мидлейн. Около Дракона е Каварадоси. Тук имаше таймер на синьото Водимор, но го беше трагал тия на там. Ресетнаха се линиите в момента, както си трябва. На ботлейн кулата не е пипана. Изненадан съм, че напратиха Джейсън на бот и не отидаха да вземат топ кулата. Ми щяха да вземат Дракон. Така. Виждаме, вече има
Spirit of the Elder Lizard Evelyn. Вито сега ще го купи и то. Да, е добро. Да. BSRT Pick Axe от Jinx. First item, Static Shift от Tristana. Интересно. Интересно решение на сте. Тук поема Folk Brand. Не знам ли съм съгласен с избора на item. Според мен може и той да си вземе BF и Static Shift за... BF и Pick Axe за тези пари. Може. Тук може да се избият според мен, ако Брана оцели един стан. Ма не, имат бекшит. Срещу Моргана и срещу Криптор, защото оцели стан. Виждаме, запътват се към Дракона. Бора на Инефар, ще го почна даже. Пинкорда беше в плейсма. На мид един приятел харасва така, колко Синдра. Той даже може да го убие според мен. Дракона няма да бъде контестен. Синдрата е сигнал, така че може има да умре. Таймер, има таймер вече на Дракона, ворна го на време. Все пак Дракона отива при Нерфари, прави разликата 3000 голд. И то плене нищо интересно. Но да, всъщност този статик шиф не мога да разбера. Не знам, аз по-скоро не съм съгласен. Можеше да вземе BF и пикак за тези пари, ще ще направя. Виждаме Водимор, запътил се той към ботлейна. Могат тук според мен да бейтнат Бран. Бран да може... Върти си към радост около мидлейн. Ми иска да го дам, явно. Тук сега ще Уорн дам го най-вероятно. Не. Той има ли Уорн? Не са забелязани. Пингват Джейса. О, Джейса умира. Ще има ганг тук. Умира. 100% умира този Джейса. Ето го флаша. Умира. Нямаше какво да прави тук. Междувременно, тук дали ще видиме дайв, не мисля, че ще добре дай да дайват Моргана. Трудно, много трудно. Бейтва тук... Байнда е хитнал Евелин. Виждаме един приятел се е запътил, тук дали ще видиме лута, забелязаха го. Междувременно, Сириум флаш и лут на Бранда. Бранда ще умре най-вероятно, Байнът е. Рейта го бие на всичкото отгоре. Мъртъв е Бранда. И флаш от страна един приятел. Сега брафа да убие. Брафа, взе кил, не му стига. Тук този крит, не е достатъчно обаче. Все пак се шил на един приятел. Трима за един в полза. А виждаме, че и Дамбо е тук, дали ще оцели стана си. Този байн, много добре. Топ кулата. Трябваше да флашне байни на тук Дамбо. Трябваше да флашне този байн. Тя имаше спел шут, всъщност. Няма значение, има игнай, че те ще да убие. Все пак мидне, все пак апа кери. Виждаме, че централното отново остава на 100 кръв. Горе ще продължава да го. Това е бад манър. Уау, Дърстън. Уау! Тук ще ги продължва Джукмастър. Ще ги сломя да си знаят. И ще се тръгнеш. Не може да умре всъщност. Ако цели го кюто на Джейс... Умира. Умря. Те, Вилен, да, ще го остатна. Но още да е грозно, ако си беше тръгна. Да. Ще да е... Супер дизреспект. Джинкс е взела Infinity Edge вече. Тристана е започнала... Има пикач, ще им го дава резко. Взето, то стати чип в началото, на другото бие някакъв стабилен ден, ма мисля, че се бие в сорти и пи как ще бие, ама... Не знам, ще видим как ще се развият нещата. Последният трейд не им се получи, не са при 3 в 3 трейд, макар че бяха малко назад с кръвта, направиха 3 за 1. Ох, половината кръв на Брандо ти е такова. Не казвам, че Static Shiva е бил вината за това, но факта, че не се получи трейд. Не на цели с постан Данго. Брафа се е запътил от грешната страна, мисля тук, ако го байнат, могат да го убият. Не, на своя скок. Той силен бута на... Не мисля, че тук Джейс може да го спре по някакъв начин. Отвижаме да прави демидж и от кулата с ръката. Слово на го, тук даже може да го убием. Не знам защо бяга, в смисъл, просто си пуска едната атака, ти го убива. Общо не толкова, да. Това го и Бранд, този Бранд... Може да се притеснява Евелин да не е накрита. Няма движната върху Евелин. Добър спел шилд. Много е назад от Джейс. 2 на 8 е играта в полза на Inner Fire. 6-ка голд напред са те. Само в 14-та минута. Но... Определено това е много сериозна разлика. Да. Отделните линии... Ми ще чакат взето... тук. Напред са навсякъде. Като цяло мисля, че бисквитите знаят, че са в този храст. Тук имаше лорд, който ги забеляза. Но тази кула
Мисля, че ще падне. О, тук ви енгейджва тя луд върху Данго. Джинксулт също така успя да се плаща, но умира от Шрипел. За малко да оцелее си. Волдимор бива байна, Джинкс ще вземе тук кила. За отбора на Индерфар случая. Много добре фокуснато тук Данго. Използваха си пред както трябва. Тук чарджа за малко. Проблема беше, че Кюто на ви успя да оцели Синдрата точно с края на чарджа. Ако не беше оцелил, можеше по друг начин да се развият нещата. Дори Синдрата флашна, но с закъснение, смисъл, трябваше предварително да флашне. Тя беше в цеца. Трябваше просто да флашне самото кила, не да чака да изсипа всичко отгоре. Тогава можеше да оцелее. Нямаше да дадат две кули така. Или поне нямаше да ги дадат с килове към тях. Разликата става 8000 голд. 9000 даже, което... За 15 минути е страшно много. За мен това е GG well played тази игра. Ами... Имат Тристана с Синдра, но Евелин е изключително. Проблема е, че Инерфар имат по-добрия late game отбор тук. Ако team composition-ите бяха обратните с Ориана и Лоу, да кажем, че може би може да се върнат без хитите, но при този team comp с Моргана, с Ориана и с Лоу, не мисля, че има как да бъде обърнат тази игра вече. Да, разбира се, рано още да се каже. Винаги може да има трогъл около барона. Може Синдрата да вземе един-два случайни кила и да почне да лаша на хора, но ако трябва да бъде обективно погледнато... Все пак кавата е замесена, да станат някакви неща. И това е така, и това е така. Но как така, обективно погледнато, от тук нататък тази игра е на Innerfire да я загубят. Ми така... мисля, че имам доста гол от себе си, 1900. Мисля, че той иска директно за шапка да се бъде. Е, не. Чак за шапка нямам по-аз. 2000 Добре, както и да е. Джейс тръгнава той към... мисля, че това ще е Essence of the Soul River. Вече трябваше да... BF има, BF има, да. Essence ще е това. Вече трябваше да има той този айтем, но е доста назад. Събират се около мида тук, Innerfar. Смятам, че ако ще прави Essence, можеш да направи един ранен тир. Но по друга страна той беше 1-2 и нямаше как да го вземе. Няма как да го заради като тя. Много добре, стаква Есенса с Марамион, Мурамана. Не си ползва чарджа, ито можеш да го ползва дистанс. Макар че аз напоследък почнах да играя Джейс без Мурамана. Есенс, Бутърстър, Лас Виспора. Да бе, то може, обаче не сте много добър айтъл. Много ми помага този тир. Да. Ай, самата Мурамана, като си на фул билд с Инфинити, прави да, безумно много демидж. Стрит аут атаки убиваш всичко общо. Ти да стигате, ако да. Тук тази кула мисля, че ще падне. Падне, да. Топката зонва ужасно много хора на дискотизм. Добър байнинг, но Джинкса мисна W върху байнинг и Синдра. Тук малко да го позиционира по-нарава тази топка и да лутне и всичко свършва. Е така както се вижте. Дайно се каври даже. Дизреспект, дизреспект, максимум дизреспект. Рад трябва да инвестигейт над Данго. Ултото Ориана, тук Джинксът е използван, Волдимор бива изпарен. Това е кула за тях. Искат да гонат те. Има от Вай. Не знам защо не е лутнат от Тристаната. Защото Тристаната трябваше да скочи да я закара под кула. И какво това? Вижте на колко малко са. Да, бе, ама Синдрата все още има ултимат. Бранда има ултимат. Не искаш да дайвиш срещу две апакерите. Чейс е абсолютно безполезен това. Добро кило върху Данго. Улта бива, но къпнат и брафа на всичко отгоре. Умира все пак Шрипел. Едно за едно до тук. Добър банинг върху Ентраумът. Ох, с шилда си го взе. Тук ще един флаш на ненужно. 2-2 стана този трейд. Виждаме, че Брант е на фул хелт. Волдимор също така се е родил. Тук един приятел ще стане 3-2. Има флаш, но ще обре. 3-2 за пискрихите беше този трейд. Не си струваше този дайв на Innerfire. Да. Много напред бяха. Ето за такива тролове говорихме. Ма те пак са прекалявали. Не, пак са прекалявали напред, но ако го направят още два пъти, вече няма да са напред. Дали ще успеят? Не, ще се рекламе. Тази битка, реално погледнато цялата и продължителност, представляваше 3-3 килове и кула в полза на Innerfire, което е много по-лорд за бисквитки за куска, които имат много повече нужда от този голд и този експириенс от киловете, отколкото Innerfire. Определено не си струваше този дайв под трета кула.
Трябваше просто колата да фокусираш. Да, трябваше да вземат колата. Те така иначе мисликите нямаше да смеят да се сбият 4 в 5. Пак няма таймер на драка. Рип таймер. Не се показва. Тъй като е на 50 секунди се показва, значи знам, че не е скоро. Знаем, че не е скоро, да. Но се осунат. Тук трябва да направя така горе за спектейтър да има таймер. Да. Аз даже мисля, че за спектейтър е по-лошо, колкото играта има. Започка барона, тук и не е фар. Доста са назад бисквитите и го правят сравнително бързо, това е сигурен барон. Взехме този барон, това е фей барон за тях. Фей барон е това. Малко ден, че прави брам, но нищо. Остана на по-малко по микроф, обаче ви. Ще се състене тя от това барон. Ще виждам, че прав остана на половин кръв. Мога да изял на половина комбо. Тук е това W Max Ray. Wow. Те с барон мога да спана колкото иска. Този байнинг оцели. Почна да ги цели силион байнинг. Колко пада доста бързо, ще падне даже. Ще взема ти. Данго мисля с лостън тук, Джейса остави един приятел на половин кръв. Дали ще глава? Данго се флашна. Синдрата. Доста демич от страна на силион. Джейса на силион отзаде. Оооо! Вау! Оряна тук съсипа абсолютно всичко. Докато казах едно за едно, Оряна тук на малко. Целият отбор. Близък байнинг. 3 на 1 беше този трет в полза Нирфар. Ще вземат и хибито на мид. Могат да се. Най-вероятно могат, да. Бранда се още има ултимат, пристаната също, но... Страги. Просто ги страга да се сбият. Ако влязе, че умрат на игра. Една от първата Nexus Core пада. Първата Nexus Core е долу. Демидж, този демидж от Ориана. Ще го хване ли Джинкса? Хвана го, да, критна го накрая. Няма да мога да сръщат. Май има поне ще... Ми... Вау, мисля си W-то. Трябва да се бъркна в тега. Време е вече да си ходим, да. Или ще стоят. Флашна се шрипа тук, а Данго дали ще отцели с по-шрипа. Искат да се бият. Добър са Black Shield върху шрипа. Вау, изпари се малко Волди. Трейднаха киловете. Тристана за един кил. Оцеля Тристаната. Все ето... още едно за едно този файт. Ето виждай, ох този крит, ох този крит. Данго мисля отново с лостън. Ла, все пак Султа си уби един приятел. Добре, че му е силен герой. Да. А тук виждаме Джинкса все пак за едно да стигне Тристана. Джинкса беше на един, кил, на един крит от трипл кил. Бран се бие едно в едно с... Ще обреш ли право? Умря. Аз искам да видя... Четири човека дадаха Inner Fire тук. Трябваше да си тръгнат те. За втори път гридват. Много голд върнаха. Искам да видя тук Орианата. Това направи, че не може да видя. Много по-трима човек. Тук го утва. Да. От събрах ти на тази плеса. Бам, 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 от третия умрял, да. Но то това стигаше реално смисъл. Те двамата момичка. Гриднаха много Inner Fire за втори път. Взеха на химито рекула Nexus-а. Дадаха ненужни 4 кила след това. Mm-hmm. Но малко ли много доиграва се тази игра 15, как голд разлика на 23-та минута, въпреки двата непритеснени тимфайта от страна на Inner Fire. Мога си го позволят. Те могат да си позволят да тронат още на него. Да, не мога да ми се съгласа с теб, наистина мога да си позволят да правят буфс в момента. Достатъчно предимство взеха. А и както казахме, имат по-добрата лейт гейм композиция. Да. По-силни линии имаха... Бисвихите, но това не им помогна да спечелят лейнфейза. Искат ботлейн и хилитър да взимат тук Inner Fire. Барона им свършим. Лу има телепорт, така че тя ще се присъедне по някакъв време. Видиме, тук за малко. Ау, половината му кръв с Q и E. Какво има? Неприятен дейдж прави Вито. Една само това, Spirit of the Dead, за Q&Fate. Шипел се... Пауза. Шипел направи много интересен телепорт тук. Да, видим. Пак се опитахте да убиете DC-то. Кучета. Кое е DC-то? Не е ясно. Явно браха. Вау. Ах! Хелло! Чакаме ние тази пауза, като цяло ще се довърши играта. Да, доиграва се тази игра вече. Пак паузнаха да видим. Ние май сме по-интересни. А, от
пуска Волдемора, фанат Байник, ще умре той, а на малко остава ви, тук могат да тронат, Оряновото оцелва само Брам, на малко остава тук, Тристана може да разчисти, не можа да вземе ресети обаче, не можа да вземе ресети, ох, тук пак си мисва стана Данго, оцелен е с Байник, ще умре той, ексайтната е Джинкс, тук ще, ох, този крит, флаш от страна Джинкс ще убие, да, и това е игра, това е игра, даже и Бранда ще умре тук, мисля си стана той. О, мисля си дабл. Тука... Нещо не му се отдава дабл. Просто беше... Ауто атак, но ще го бия. Тук флаш насилям на Фонтана. Добре, тук според мен Рада трябва да го бъта. Да, трябва да бъде инвестигейт на този дайв. Трябва да ги губат този матч, защото е... Малко дисреспект беше този дайв, но от друга страна всичките можеха да се рендернат. Трябва да се убедиш, че всичките можеха да се рендернат. Така че не знам дали може да говорим за дисреспект тук. Флаш на Волдивор, колко? Умря той. Шилдове за 1000 и кусор. Пауза. Ще пазват играта, като играта свърши.